следващите минути ви срещаме с първата ракета на България в женския тенис, Виктория Томова. Тя записа най-успешния сезон в своята кариера, след като спечели три титли и достигна до номер 71 в световната ранглиста. За психологията в спорта, за ролята на семейството и за малките тайни от подготовката за всяка битка на корта, Виктория Томова говори пред Тодор Христов. Годината беше така доста трудна, особено от към програма. Изиграх, мисля, че към 30 турнира. Започна трудно в Австралия на United Cup, като още на първия матч, за съжаление, се контузих. Докато не дойде и турнира в Чикаго, там условията бяха много тежки. Играх 2 дена на 43 градуса. Психически показах колко мога да съм силна. На 28 години Виктория Томова се наслаждава на най-добрите месеци от своята кариера. Значимия скок идва и с помощта на тенис академия в Швеция, която българката посещава от 2019. В днешно време смятам, че има страшно много примери на състезателки, които към 30 годишна възраст достигат своя пик в кариерата. При мен винаги се получават по по-трудния начин винаги нещата. Аз съм окей с това, аз съм много голям и над и... Когато си поставя някакви цели, ги следвам до края. В моята кариера много голяма роля играе моето семейство. Те много са ми помагали винаги, за което много им благодаря. Работя и с специалистите от Стокхолм в Good to Great академията, която посещавам. И аз имам много голямо доверие на тези хора. Те просто ме приеха там като част от тяхното семейство. Макар да не разполага с лукса за нея да се грижи огромен екип в различни направления, Томова намира успешната формула как да се справя сама в света на големия женски тенис. Покупките на билети, с правенето на визи, с доста неща сама се занимавам. Знам по най-добрия начин как да намеря вариантите, които искам да стигна, примерно, до определен турнир. Знам, че съм вече много добра в това. Даже съм си мислила, може би след време, когато приключа с тениса, да си отворя собствена агенция за пътуване. Тази година главно пътувах с баща ми. На последния турнир пък дойде брат ми. Той беше с мен и в Доха, и в Дубай. И така доста късмет ми донесе тази година. От 4 турнира на 3 се представих супер и в Валенсия успях да спечеля титлата с него. Мисля, че от 2015 година си записвам в един дневник, когато играя с абсолютно всеки противник. И отделно от това, нали, какви са силните и слабите им страни, си записвам това, примерно, в даден матч, как съм успяла да ги победя и с какво точно. Работата със спортен психолог също помага за по-голямата и стабилност на корта. Спокойствието в тениса, бих казала, че играе доста голяма роля. Няма как да си 100% концентриран в това, което правиш. Аз от доста отдавна съм осъзнала, че в спорта психологията играе много важна роля. Ако не и някой път в някои турнири, даже се оказва по-голям процент от това как си подготвен. Но аз много се радвам, че според мен намерих правилния човек, с когото да работя преди година и половина. И да, така следваме целите си. Нашия спорт като цяло е доста тежко от към ментална гледна точка. Всяка седмица има само един победител. Много е трудно, но трябва да се събереш след кофти седмица. Не всеки път можеш да играеш, разбира се, на топ ниво. Какво можем да очакваме от теб през новата година? Разбира се, моята основна цел за следващата година е да вляза в топ 50. Радвам се, ако други млади тенисистки искат, разбира се, да взимат този пример и бих им повлияла така по добър начин. Затова наистина искам да вървя още по-напред, за да мога да мотивирам доста по-малки деца също да се занимават с тениса като спорт.